Да видя приятелите си. Добро утро, Алфея. Стела, отвори! Аз съм Блум. Флора? Блум е! Муза, тук ли си? Къде ли са отишли? Защо няма никой тук? Да ме понеса добре. Аз съм Блум. Толкова чаках и чаках. Локет? И ние сме тук! По-коротко. И аз много се радвам да ви видя. Толкова се радвам, че си тук. Притеснявах се за теб. Аз съм добре, но какво става тук? Къде са останалите? Докато беше на острова на драконите, останалите Уинкс отидоха в измерение Омега. Какво? За да намерят Техна. Техна? Извинете, госпожо Фарагонта, трябва да говоря с вас. Блум, много си ранобудна. Ами аз... Току-що се върнах от Пирос и намерих училището безлюдно. Какво става тук? Още много рано. Всички ученици все още спят. Не всички. Няма значение. Искам да ви благодаря за съвета. Всичко на Пайрос беше... Знам, казаха ми. Майя, владетелката на острова на драконите, е моя стара приятелка. Осведомяваше ме за напредъка ти. Но аз... Много се гордея с теб, Блум. Ти премина триумфално това изпитание. Успях да постигна толкова много. Успях да концентрирам и силата си, но... Защо винаги има но? Как така получих силата на Енчантикс без да спася някого от моето кралство? Блум, откакто съществуват феи, освен теб не е имало други изключения. Наистина голяма рядкост. На Пайрос ти използва силата на волята си и вътрешната си концентрация. Толкова силно вярваше в себе си, че просто се трансформира. Ти получи Енчантикс със силата на волята си. Браво, Блум! Благодаря. Но има още нещо, за което исках да ви помоля. Надявах се да получа разрешение да замина. Предполагам, че искаш да помогнеш на приятелите си да намерят Техна. Да, много. Кораб на червения фонтан. Скай? Здравей, Блум. Ами, радвам се, че си добре. Да, вече съм същият и напълно освободен от магията на Диаспро. Блум, много съжалявам за това, което стана на Ераклион. Моля те, прости ми. Скай, вината не беше твоя. Знам, но аз те нараних и много съжалявам. Мисля, че беше работа на Диаспро. И на Валтор. Скай, аз помислих, че съм те загубила. Блум, вече нищо няма да ни раздели. Не отидох в измерение Омега, защото бях дежурен в червения фонтан. Трябваше някой да остане, за да защитава училището. Но когато чух, че си се върнала, помолих Кода Торта за разрешение. И тъй като той има добро сърце, ти е разрешил. Кой ти каза, че съм тук? Едно друго добро сърце. Разбира се, че аз му казах. Истинската любов заслужава да получи шанс. Аморе! Какво лошо има в това, което казах, чата? Не виждаш ли? Накара ги да се изчервят. Блум, не можеш да отидеш сама в измерение Омега. Това място е изключително опасно. Локет, моля те, ако има някаква възможност да спася Техна, трябва да опитам. Да, но останалите Уинкс и момчетата вече са там.
Знам, но те също имат нужда от помощ. Ай, няма да отида сама. Скай ще дойде с мен. Виж какво, Скай, по-добре гледай нищо да ни се случи, иначе не знам. Не се боя, Локет, вече няма да я изпускам от очи. Ще бъде по-безопасно и за теб. Трябва да избягаме от тук. Няма да е толкова лесно. Разбойниците са между нас и изхода на пещерата. Ние сме само трима, нямаме оръжие, а тези типове надали са хора, с които можеш да се разбереш. Те са абсолютни варвари. Превърнали са измерение Омега в тяхно собствено кралство. Изглежда са избягали от ледения си затвор, а после са превзели тази част от измерението. Трябва да се измъкнем от тук и да намерим момичетата. Моля се те да са добре. Бяла змия, няма да ни настигнеш. Слънчевата ми сила ще ни пази от теб. Няма да ти позволя да нараниш приятелите ми. Нямам сили да те държа надалеч и да топля приятелите си. Този студ скоро ще ни довърши. Вече не издържам. Изтощи се. Няма да издържа още дълго. Ама че комисия по посрещането. Браво, Скай. Успя да им се изплъзнеш. Какво ужасно място! Да, тук изпращат най-злите престъпници на измерението магика. Изоставят ги в този адски студ. И без шанс да се измъкнат? Именно. Да се приготвим за кацане. На къде трябва да тръгнем? Знаеш ли? Всъщност нямаме голям избор. Трябва да слезем. От тази страна има нещо като пътека. Да се опитаме да минем. Внимавай, не знам какво да очакваме в това измерение. Ужасен студ. А тук като че ли е още по-студено. Да, като че ли планетата има сърце от лед. Температурата става все по-ниска. Откъде идва този съскъщ звук? Мисля, че предпочитам да не зная. И за целта нека ускорим темпото. Блум, хвани се за ръката ми! О, не! Ще падна? Хайде, Блум, дръж се! Почти успя! Кой ни нападна? Чакай, нека първо да видим кой е. Опитайте пак и ще ви унищожа. Не се шегувам. Този глас. Побърка ли се? Какво правиш? Залегни! Чакай! Слушай. Сами си го изпросихте. Блум, това ти ли си? Техна, ти си жива. Никога не съм била по-щастлива. Тук преживях толкова неща. Ела, разкажи ми всичко. Как успя да оцелееш? Когато се видяхме за последен път, използва цялата си енергия, за да затвориш портала. И в момента, в който го направих, се трансформирах в Енчантикс, което беше добре, защото така отидох дълбоко в измерението. Успях да оцелея на тази планета благодарение на новата си сила и технически познания, разбира се. Откъде взе този костюм? Направих го. Предпазваме от тези свръхниски температури. Успях дори да превърна леда в питателна храна. Сигурно е по-вкусна от храната в стола на Алфея. Планетата е пълна с технологични отпадъци. Направих си оръжие и предавател. И така успя да се свържеш с космическата апаратура на Тими. Браво, Техна! Но от друга страна присъствието ми притесни бегълците. Какви бегълци? Затворниците, избягали от ледените си килии. Но нали от тези килии е невъзможно да се избяга? Така е, но балансът на силите беше нарушен, когато Валтор избяга и много затворници се освободиха. Колко от тях са на свобода? Не знам колко точно, но определено достатъчно, за да организират престъпни банди. Тези мъже са отчаяни и са готови на всичко. А освен това са най-опасните престъпници в измерение магика.
Това значи, че другите може да са в опасност. В опасност са Тими, Хели и Брандън са затворени в една пещера. Затворили са приятелите ни? Боя се, че да. И няма да е лесно да ги освободим. Ето какво ще направим. Скай, ти ще поемеш пазача, а аз и Техна ще влезем в пещерата. Да действаме. Внимавай! Не се бой. След като отново сме заедно, в никакъв случай няма да те оставя. Какво? Какво става? Приятни са неща. Тагор, пази затворниците, а аз ще видя какво става отвън. Техна Енчантикс. Тук не се приближавай. Няма проблем. Момчета, добре ли сте? Техна! Тими! Ей, сега ще ви измъкна от тук. Внимавай! Опитай сега да стреляш с вълшебни лъчи. Остави ме! Пусни я! Не! Не! Твой ред е, Блум. Трябва да призная, че дойдохте тъкмо на време. Добре ли сте? По-добре от всякога. Радвам се да те видя. Тези бандити повикаха подкрепление. По-добре да се приготвим. Да им дадем урок. Но най-важно е първо да си върнем оръжията. Скай, докато се разправяте с тях, ние ще потърсим момичетата. Става ли? Ще ви кажа къде ги видяхме за последно. Тук е ужасно студено. Надявам се, че нищо лошо не им се е случило. Стела? Флора? Лейла! Муза! Трябва да слезем долу. Трябва да се трансформираме. Не се бойте. Студът не може да ни нарани. Стела, ти си напълно изтощена. Защо не опиташ да си починеш малко? Не мога. Ако го направя, ще... Няма нищо. Успокойте се. Да се трансформираме. Добре. Техна Енчантикс. Побързай, Блум. Трябва ми помощ. Докосването на змията е смъртоносно. А няма как да се измъкнем. Блум! Техна! Вие откъде дойдохте? После ще ти кажа. Блум има нужда от помощ. Аз ще се погрижа за змията. Електрическа буря. Това не го спира. Хайде да повторим удара. Нямаме повече енергия. Трябва да опитаме. Това е единствения ни шанс. Хайде, момичета, ще се справите. Идваме, Техна. Огромен брашлян. Звукова атака! Вълшебен Морфикс! Атаките нищо не постигнаха. Това е краят. Не. Блум Енчантикс.
трансформирала? Да, но това е дълга история. После ще ви разкажа. А сега да видим какво ще направи тази змия срещу Уинкс. Готови ли сте? Приготви се за Супер Уинкс! Нати! Готови ли сте? Готови сме! Дъжд от вълшебен прах! Отдръпнете се. Ще го ударя с всичка сила. Драконова енергия! Добре ли си? Така мисля. Тихо е. Мисля, че успяхме. Стела, чакай, не сме приключили. За какво говориш? Стига! Змията вече е мъртва. Не. Когато я докоснах, аз усетих нещо. За няколко секунди осъществихме психологична връзка и тя ми каза нещо. И какво ти каза? Бялата змия е субстанцията на това измерение. Тя е сърцето и основният ти страж. Дъхът ти създава леда, който покрива цялата планета. Без него измерението няма да може да съществува. Тогава, ако не бяхме я победили... Тръгвайте! Сега наистина е ядосана. И бърза! Тя ни настига! Хрумна ми нещо. Открийте къде са момчетата. Блум, какво си намислила? Повярвай, Флора, това може да е единствения ни шанс. Вървете! Ситуацията не е от най-добрите. Какво ще правим, Скай? Нямаме избор, ще се бием. Лесно е да се каже. Хайде, още съвсем малко. Браво! Блум! Добре, да се махаме от тук. Ще взема част от това място с мен. Във всяко кралство има някакъв баланс. В измерение Омега редът се поддържа от бялата змия. Не знам кой поддържа баланса на магика и честно казано не ме интересува, но нямам търпение да се прибера. Момичета, екипът ни отново се събра. Уинкс! А сега, ако не сте уморени, да си направим парти. Уморени ли? Пижамено парти, пристигаме! Хайде, не се страхувам от теб, аз съм Уинкс. Така ли? Нати тогава. Искам да прекарам известно време с Скай. Може да отидем заедно на езерото?
Вече чувам музиката. Флора, престани. Какво ще кажеш за Хелия? Ами,